Алекс Добринов. Ще изпълня един куклен театър. Спирам вече с смешките. Мога утре или по-друг да кача некое клипче смешно. Ще изпълня един куклен театър. Надявам се да ви харесва. Сега идвам! Здрасти! Искаш ли да ходим на кафе? Ами да. Но къде са ни гаджетата? Аз трябва да ги доведа. Чакай малко. Какво сто? Като гледам, много хубаво парти сте си направили. Ами да, мили мой, къде ще ходим? Къде ще ходите вие? Ами не знам. Нека да пожелая тази мадама. Аз ще отида, ама нямам гадже. Без гадже, да танцувам. Хайде, махни го! Ча-ча-ча. Тук бе. На теб да скуча ли ти? Ами да, нека да ходите на друго по-хубаво кафене. Искаш ли да си доведа кучето? Ами добре. Ето го и него. Кучето. Много е сладичко. Браво. Ето го моето газе. Ето го. Ето го на това. Сега, махай.